Какви са причините и чия е отговорността за повторно спукания тръбопровод по дъното на Варненското езеро? До кога ние за екологични катастрофи ще разбираме с 10 дена за къснение? 37-годишен мъж загина при пожар в дома си в бургаския квартал Черно море. Какви са причините? Във Франция забраниха използването на маски от плат. В Нидерландия, поредна нощ на протести срещу ковид-мерките, Сейшелите отвориха границите си за вакцинирани туристи. Здравейте, сопътните новини по света и у нас. До два дни трябва да бъде отстранена аварията на тръбопровода за отпадъчни води, който замърсява Варненското езеро. Това ще стане за сметка на фирмата изпълнител Хидроремонт ИГ, която полага втората тръба. Тя отвежда битовите води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция. Ремонтът на тръбата ще започне при подходящи метеорологични условия. Още по темата сега ще научим от репортера ни във Варна, Нора Бочева. Добър ден! Добър ден! Намирам се на брега на Варненското езеро, което отново се замърсява с отпадъчни води. За аварията се разбира на 15 януари, когато от ВИК Варна подават сигнал, че уредите им отчитат проблеми с налягането на дебите от станция Аспарухово. Още същия ден от община Варна възлагат на изпълнителя да направи проверка. Какво показва тя? Да чуем от инженер Христо Иванов, заместник кмет на община Варна. На определено място от тръбопровода има пригъване, което е намалило сечението на тръбопровода и има пукнатина на тръбопровода и разрив на фекално-битови води в Варненското езеро. Тръбата е положена на неравен терен по дъното на Варненското езеро, следствие на което всъщност е получило това пригъване. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров обвини управителя на ВИК Варна, че 10 дни не го е уведомил за изтичането на отпадъчни води във Варненското езеро. Не може да знаеш, че не идва от един цял квартал водата, се излива в морето, в канала, а не идва в пречиствателната станция и да го криеш 10 дни. Тоест отпадната вода, нали не е... Отпадната вода. И сега какво се оказва? Когато не искаме да дадем заповед на ВИК-тата, те казват, ама ние си имаме министъра на регионалното развитие. През него получаваме вече заявките какви води искат. Когато обаче направят някакъв проблем, го крият и от министъра. Е, сега питате министъра на регионалното развитие и благоустройство. Уведомен ли е за тая повреда преди 10 дни? Не е уведомен. Те и сега не казват какво ще правят. Сигурно ще навият някоя ламарина там с разни обтяжки да изкарат до лято да го ремонтират пак. Управителят на ВИК Варна Валентин Вълканов заяви, че не е отговорен за проблема. Новата тръба е собственост на община Варна и ще бъде прехвърлена на водоснабдителното дружество едва след приключването на проекта. Вълканов каза още, че когато е разбрал за проблема, е уведомил когото трябва, а именно община Варна. От фирмата изпълнител заявиха, че на този етап няма да коментират причините за аварията. От басейновата дирекция във Варна вече са взели проби за физико-химични изследвания. От РЗИ също набират проби. Резултатите се очакват в края на седмицата. Стана ясно, че министърът на околната среда и водите е разпоредил на басейновата дирекция във Варна и на екоинспекцията проверка имало ли укриване на информацията за аварията на тръбопровода и за замърсяването на Варненското езеро. Ще следим темата. Благодаря. Нора Бочева информира от Варна. Язовирите в страната имат свободен обем, за да поемат притока на вода при очакваните валежи през следващите дни. В сутрешния блок денят започва. Екоминистърът Емил Димитров коментира, че няма опасност хора да останат без питейна вода поне до началото на следващата година. Кризата с язовир Камчия вече е преодоляна и към Варна се подават по-големи количества вода за битови нужди. През последните 10 дни всички язовири се изпускат контролирано, за да се осигури обем, който да поеме водата от валежите, които се очакват. Следи се внимателно и дебелината на снежната покривка в планините, за да има готовност за водата от снеготопенето. Всички язовири в България ги държиме с по 1-2 милиона по-малко обем, за да може когато дойде дъжд първо да напълни язовири и едва тогава да прелива. За да може речите корита, които са напълнени, върват да не наводнат населените места, а
със закъснение да дойде водата от язовирите. Каскадните язовири в Южна България в момента са с нива около 90% от обема си, но се поддържат така, че от най-горния към следващите да се прилива вода и по този начин да се избегнат рискови ситуации. Най-пълни са винаги язовирите на енергетиката, защото те са предвидени да произвеждат ток и трябва да бъдат винаги пълни в случай на необходимост да се пуснат ветвите да произвеждат ток. Те помогнаха, примерно тази сега при миналия път, да не се наводни Пловдив. Никой не разбра, че не изливам от един в друг, забавихме. Каскада Арда се поддържа в същия баланс, като преди една седмица са дадени указания нивото им да се намали до 87-90% от пълния обем. Язовир Студена е с буфер около 3 милиона кубика под максималния обем. Така има възможност да се поеме приток без да се рискува преливане. А водоснабдяването на Перник е осигурено. Над 70% е пълен и язовир Камчия. Камчия има 233 милиона язовира. 76 ма е мъртви обем. Тиня, която 165 има в момента, като извадите, остават 89,500. От тези 165, като извадиме тинята, в момента имат 90 милиона вода, грубо, които могат да потребят точно толкова, колкото са похарчили миналата година. Преди 4 дни екоминистърът е подписал заповед, с която е увеличил лимита за захранване с вода на Варна. Ситуацията обаче трябва да се следи внимателно и ако се наложи отново да се въведат ограничения в края на лятото. Ето, това е питейно-битовото водоснабдяване тук. Те са от тази страна просто. Във всичките имаме вода, поне за една година. Тича има за 2 години вода. И аз Ястребина ще го направим да захрани и Антоново и земеделците, там също нямаме проблем. Язовир Искър има за 3 години. Ние Язовир Искър в момента го изпразваме с още 10 милиона. 20 милиона бяхме заложили, сега още 10 милиона. За да има 100-150 милиона, той е огромен язовир, цяла рила е над него, винаги поддържаме около 3 години вода в язовир Искър. В Екоминистерството се разработва каскадно прехвърляне на води към язовирите за напояване и така да се реши проблема и за земеделците. Емил Димитров коментира още, че на правителственото заседание утре ще внесе доклад за нерегламентираните сметища, за да може Министерския съвет да отпусне пари за почистването им. Мъж загина при пожар в дома си. Инцидентът е станал рано тази сутрин в бургаския квартал Черно море. Загиналият е 37-годишен мъж, който е живел сам. Минути преди 7 часа сутринта домът на 37-годишният Георги избухва в пламъци. Сирените на полицията и пожарната събуждат жителите на бургаския квартал Черно море. Сутринта видях тук, че има пожарни. Това разбрах. И след това разбрах, че близо час огнеборците се бориха с пламъците в къщата. В гъстия дим беше направен и оглед, след който беше открито и тялото на мъжа. Загиналият е открит под отломките на къщата, която е изгоряла напълно. 37-годишният мъж живеел сам, бил съкратен от работа и в последните години водел отшелнически начин на живот. Живее сам, недоброто здравословно състояние. Не е състояние да се грижи сам за себе си. Вероятно е опитал да се затопли. Живее в лоши битови условия и е предизвикал пожар. Не, как да е станал пожар, освен да се запали огън вътре нещо. Да е запалил друго, няма обяснение. От какво, защото той ток и вода няма. Не е плащал от доста време. Продължават огледите на полицията, за да се установят точните причини за пожара. Заради бързата намеса на огнеборците, другите къщи в близост не са пострадали от пламъците. Опасност на пътя между Симитли и Разлог в района на Градево. Участъкът е подкопан, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. Има риски от падащи камъни. Станислава Христова е на място с повече информация сега. Добър ден! Добър ден. Преди около час започна временното укрепване на свлачището, което е и причината за подкопаването на част от пътя. Около 2-3 метра е дължината на подкопаната отсечка. Под нея обаче се беше образувала пропаст от 20-30 метра. Именно тази пропаст в момента се запълва с камъни. А тук хора от фирмата, която извършва укрепването, спират временно автомобилите, които се движат от и за Банско. Автомобилите изчакват по няколко минути. Няма да бъде спирано изцяло движението. Те се пропускат поетапно. От областно пътно управление ни увериха, че към момента няма опасност платното да пропадне. Въпреки това, по-рано тази сутрин хората, които живеят тук близо, казаха, че силно са притеснени това да не се случи, защото ако платното пропадне, те няма да имат връзка нито с общинския център Симитли, нито с областния град Благоевград. Предлагам да чуем какво още ни казаха хората, които живеят тук край участъка, който е увреден. Снимахте ли каква козирка има долу? Така, погледнахте ли така? Каква козирка се е получила? Това всеки момент ще падне. Това ако се срови и край, затваря се пътя и за Баско, и за Гоце Делчев, и за всякъде. Не откъде се мине.
Сипе, насипва се. Такова е сипкаво и малко като заваля дъжде, замръзне и то се рони вече. И опасно, вижте, както и отгоре е същото, така и отдолу. Нема откъде да минем. Освен некъде отгоре, ако са били от Брежани, не знам. Не мога да ви кажа това нещо. Временното укрепване на пътя трябва да приключи днес, най-късно утре, а цялостното укрепване ще се състои през пролета, като за него ще бъде изготвен и проект, казаха от областно пътно управление. Благодаря ти за тази информация, Станислава Христова, за опасния път между Симитли и Разлог. Незаконно строителство на водопровод, който да присъедини имоти към мрежата без спряно в Хасковския квартал Република, в канала, за който няма проект и документация, вече са положени 120 метра тръби за чиста и мръсна вода. Че се строи незаконно е подаден сигнал на телефон 112, на който реагират екипи от община Хасково, ВИК и полицията. Още в неделя вечер след получен сигнал, заедно с експерти на ВИК и експерти на общината, бяха тук на място, установиха незаконно строителство трета категория. Подадахме веднага и сигнали към РНСК, за да бъдат глобени хората, които са започнали това строителство. Оказало се, че хора от квартала сами предприели инициативата да си изградят канализация. Строежът обаче няма как да бъде узаконен. Хората ще получат глоби за това нещо, което са направили, тъй като ние в община Хасково не толерираме незаконното строителство. За сега не е открито незаконно ползване на вода. Разумихме се строителните дейности, които биха довели до това неправомерно включване. Към този етап от тази улица нямаме констатирани незаконни включвания. Незаконните дейности обаче оставиха без вода имоти редовно включени в мрежата. Всичко ние редовно плащаме. Водомър имам, всичко имаме, къде може да видиш. Ама знам ли отгоре ще който копае, тока те откъсаха. Предстои каналът да бъде зарит. За да се изгради канализация, необходим проект, който да получи одобрение от общината и средства, с които да бъде финансиран. Липсва му канализация. И хората си прекарват канализация. Навсякъде са се обърнали. Тъй като водопроводите са строежи от трета категория, според закона за устройство на територията, РДНСК е институцията, която да спре строежа и да наложи санкции. Експертната комисия ще е в квартала утре. Към новините от Нидерландия е поредната нощ на протести заради мерките срещу COVID-19. Съобщава се за най-малко 150 задържани. Демонстрации имаше в различни градове, но най-масови бяха в Ротердам, където се стигна до сблъсъци между протестиращи и полиция. От събота в страната е въведен вечерен час. В кралството подобна мярка се прилага за първи път от Втората световна война. В съседна Белгия в социалните медии се появиха призиви за организиране на протести срещу мерките по подобие на тези в Нидерландия. Засечени са съобщения, които подтикват към бунт и безредици в различни градове в страната. Полицията се опитва да установи кой стои зад призивите в социалните мрежи. Европейски държави продължават да затягат мерките, за да ограничат разпространението на COVID-19. Във Франция Националната академия по медицина препоръча да не се разговаря и да не се водят телефонни разговори на обществени места. Физическата дистанция, която французите вече трябва да спазват, е 2 метра. Забранено е използването на плътнени маски. Независимо от строгите мерки и вечерния час, Франция продължава да е с висока смъртност. Според статистиката, тя е на 7-мо място в световен мащаб. Френските власти обсъждат налагането на нова трета поред карантина. Република Сейшели е първата държава в света, която официално обяви, че отваря границите си за вакцинирани туристи. Властите на островната страна поканиха чуждите туристи, които са си поставили ваксина, да посетят курортите от средата на март. На красивите пейзажи на Сейшелските острови вакцинираните туристи могат да се наслаждават безпроблемно. Поне що се отнася до ограниченията за COVID-19. За чужденците с поставена ваксина срещу коронавируса отпада изискването да представят отрицателен PCR тест при влизането в страната. Няма да бъдат поставени и по 10-дневна карантина, като всички останали пристигащи на Сейшелите. Правителството няма друг избор, освен да отвори границите. Ние сме зависими от туризма. Това е основната ни индустрия. Ние трябва да отворим границите, но трябва да го направим така, че да контролираме разпространението на вируса. От началото на пандемията Република Сейшели беше с малък брой заразени. До Коледа, когато беше регистриран рязък скок на новите случаи. Наложи се да бъдат взети нови мерки и да бъде ускорена имунизацията.
Обещанието на властите е, че цялото население ще бъде вакцинирано. Доколкото знам, сега сме втората страна в света с най-висок процент на имунизирани срещу COVID-19. Плановете на правителството са до средата на март да бъде вакцинирано 75% от възрастното население. На Сейшелите използват китайската ваксина и разчитат предимно на ваксинната дипломация. Островната държава вече е получила ваксини от Арабските емирства и Индия. Новите случаи на коронавирус у нас са 772. Близо 6% са положителните проби от направените 13540 теста. 2822 пациенти са в болница. Починали са 60 души. Излекуваните са 1059. 655 са вакцинираните през последното денонощие. Така общият брой на имунизираните у нас става 26798. 4669 души са получили и двете дози на ваксината. Омбудсманът Диана Ковачева подкрепя искането на родители и ученици матурите за 4 и 10 клас тази година да отпаднат. Според нея изпитите ще създадат ненужен риск, събирайки деца на едно място, а и самите ученици не се чувстват достатъчно добре подготвени. В денят започва, Ковачева каза още, че има достатъчно други начини децата да бъдат изпитани. Тя сподели, че получава много сигнали от родители, някои от които предлагат така наречените малки матури да бъдат анонимни. От жалби на родители разбирам, че всъщност не е съвсем до край вярно, че нищо не следва за децата от тези матури. Първо, те се отразяват в техните дипломи. На второ място, за съжаление, след четвърти клас има училища, които за мен абсолютно неправомерно използват резултатите от малките матури, за да разформироват класове и да класират децата. Например, клас на отличниците, тези, които са дали най-добри резултати, клас на децата с средни резултати, клас на децата с най-нисък резултат. Къде са тези практики? Имам такива жалби за училища, които по този начин подхождат. Как собствениците на залите за танци се готвят да отворят в началото на месец февруари? Мирела Дончева се срещна с хореографи в Велико Търново. Сега е на пряката ни линия. Здравей, Мирела! Добър ден! Около 40 са школите за танци в Велико Търново. Новината е, че има възможност да отворят отново в началото на февруари, зарадва собствениците, които наработят вече близо 3 месеца. Все още се очакват обаче, освен официалната заповед, с която те ще могат да възобновят дейността си, и точни указания по какъв начин това ще може да се случва и какви ще бъдат мерките, които ще трябва да спазват. Въпреки това, още от днес голяма част от хореографите започнаха да се подготвят. Според представителите на този бранш обаче, най-трудно ще бъде икономическото възстановяване след затварянето, като по думите им ще има и школи, за които ще бъде невъзможно да възобновят дейността си. Вижте още в следващия репортаж. Хореографът Илиан Нейков разказва, че месец преди да спре работа, наел и отворил нова зала, която след това се наложило да освободи. Просто няма как да издържим на всички разходи, които вървят, а приходите са нула. Икономическото възстановяване ще отнеме месеци, казват собствениците на танцови школи. Ще имаме един много дълъг възстановителен период. Надявам се, ако сега заработим на 1 или 4 февруари, и не бъдем затваряни, може би септември-октомври месец ние ще можем да работим на 90-95% от капацитета, с който сме работили. Ако отворят в началото на месеца, хореографите казват, че имат готовност да разделят на потоци групите, които посещават залите им, за да избегнат струпването на много хора. Ние все още наистина нямаме мерки, по които да работим, но ние сме готови да работим така, както го работихме от юни до октомври. Разстояние, дезинфектанти, организацията е създадена, просто трябва да започнем да работим. През следващите дни се очаква и заповедта, с която залите за танци, фитнесите и моловете ще могат да отворят отново. Хореографите започнаха вече да подготвят и графици, по които ще разделят желаещите да танцуват в техните зали.
Благодаря ти, Мирела Дончева от Велико Търново. И към Руса сега. От 13 спортни площадки в града, 8 се нуждаят от ремонт. Затова децата от най-големия квартал в Руса, Чародейка, няма къде да спортуват. Зрители на БНТ сигнализират, че единствената площадка за спорт в района е разбита, покрита е с буклуци и е опасна. Не са предвидени средства за ремонта и тази година. Освен двете разпадащи се баскетболни табла, по нищо не личи, че това място някога е било спортна площадка. Площадката е в лошо състояние, асфалтовата настилка, мрежите, които я ограждат на места липсват, скъсани са. Това е една предпоставка за инциденти. Родителите не смеят да пуснат децата си да играят на площадката, защото освен с баклуци е осенена и с счупени стъкла. Тя е в крайно състояние отдавна. Откакто е направена, няма ремонт. Ние правим ремонт и тя се разруши. Подобна е ситуацията и на други места в града. За съжаление, това не е единичен случай. Трябва максимум между 2-3 блока да има по една площадка, за да има къде да играят безопасно децата на Русе. Общината има сключен договор с фирма, която поддържа съоръженията на детските и спортните площадки. За миналата година бюджетът за това обновяване беше 100 000 лева и беше крайно недостатъчен. Ние това го установихме и в новия бюджет са заложени 130 000 лева. За цялостен ремонт на площадката в Чародейка обаче ще са нужни повече средства, които не са предвидени в тази годишния бюджет. След сигнала ни тя ще бъде обезопасена, а децата от квартала ще могат да спортуват тук едва до година. И секунди за времето. Снягва ли в София? Каква е обстановката в страната? Ева Кикерезова ще ни каже сега. Здравей! Здравейте! Да, така е. Снежната покривка в София, както и във Видин, Монтана и Кнежа, вече е 3 см, а във Враца 7. Предупреждение за проливни валежи от дъжд и обилни снеговалежи е в сила днес в цялата страна. Особено критична ще бъде обстановката през нощта, когато и снеговалежите и северният вятър ще се усилят и в източната половина от страната и по планинските проходи ще има условия за преспи и навявания. Подробности, разбира се, след малко в прогнозата. Ще ги очакваме. Благодаря ти, Ева. А ние завършваме емисията с картина от небето на Аляска, където камери на Американската национална метеорологична служба уловиха северно сияние. Небесното шоу е наблюдавано в района на столицата на щата, град Джуно, който се намира на 60 км от границата с Канада. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!